Challenge accepted. В момента съм Снежко и трябва да бия само със снежни топки. Затова първоначално малко ще кампя, за да мога накрая да убия първия. Ох! Знаете защо? Фак! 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 Фак, what the heck, dude? Само с нещини топчите. Скоро ще почнем да мръдват, защото нямам какво да ям. Така. Малко да покампим. Да видим другите как се справят. Така я. А на коня ли да бъде? Хоп. Аре, скачам. Яй! Халим. Халимбале, халимбале, халимбале. Хао, че го тепнах. Много ще е трудно, младше. Опак, опак! Фак. Така. Махай са, махай са. Yes, брай, клипър. А, фак, не мога цепя. О, накосам да го цапна. Така. Не. Да. А да, да го чакаме клипър. О, фак! О, фак! Аз се махам. Не, не! Майко, мисля, че ще бия. Ама с сноубол да бие прекалено трудно. Ай, сега тази бъв. О, на кода да го пипна! Добре. Съжалявам, просто съм без микрофон, ако ще е едно обучение. Ах, то Снежка има същия план какво е. О, бък! Аз се махам. Добре, Снежко, добре. О, фак, не, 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 майко, майко. Бат, то снежен шейк ще мога трип. Аз като мога да... О, бат, аз не мачи, накрая ще бя, е. Та сега да станат по един живот. О, то се на малко. Снежко да се сол. Майко. Майко. Челенджък след тези от първи опит. Yes! Само снежни топки. Благодаря, че гледахте. Челенджък след аксептик. И победих. И направих всичко. И то от първи опит. И чао.